Здравейте, хора! Значи, да, той започна. График пас. What the fuck? Коста е? Да, не започваме Minecraft Adventure Map Dropper с Мистер Псайхо. Ще се създаваме. Айде играем през нощта. Ще се създаваме. Ай те пресета. О, там много яко е, това сега скъщам. Ще се създаваме. Кой... Ой, той, той! Кой прави повече фейлове, кой не. Да не умреш, да не умреш. Умра ли бе? О, стига бе, точно на гълчето, но съм тъп. Не точен съм. Идвам, идвам. Почи успях, почи успях, почи успях. Йес! Аха! Ноооо! Два фейла вече. Ай не скоро игра бе, да ми че е лесно. Чакай малко. График, пас. Рендер, нормал. О, че аз си оправя график ти. Ама има всичко ми направим, да. Чакай, че мен се ми пусна, че хиляди неща. Но здрави. Аз учим към следващи имам, знаеш. Да. Чакай ма бе. Ма това не си дай, ние. Чакай. Добре. Ай това ще не са... Опа, да пак. Умре. Ти можеш. Мама. Пак не слушаш ти ме. Абе. Е, сега вече видя. Това пръсте как се оригна мощно. Да, бе. О! Успя ли, бе? Чест! Ще го взел, мама. Ай. Това прави, бе? Телепортна хората им до мен. О! Как го правиш това, бе? С команди. О! Ти бок. Съм бок. Остави тук нещата, които имаш, ако имаш. Имам, да, имам, нищо нямам. Дай сейф ми. А, да. Наобратно, наобратно, наобратно. Чакай да го скрия този чат, защото ма дразни. Добре. Ай ми си за чат. Чат, това е... Аз ще пиша са Common Song, а не, няма. Хидам. О, да, сега добре. Че аз първо ще го видя, какво е това. Фак! Има такова вода отстрани, трябва да паднеш на водата, виж как. Ето така. Олеко, оле, човек точно долу, минарко. Ай, фейл ни пък. Yes. И ходя. Да. И отстрана. Yes, успях. О, магия. Тепелорнал съм. Ко? Тепелорнал съм. Аз съм на 3 вече. Аз съм отворил вратата. О, това му зад цветното. Чакай, че натиснах капслока и ми бъгна клавиатурата. А, то бати късмета. Мина го от първия път. Къде бе? Да. То тук ти къде трябва да скочиш? Ами там в цветното, там не знаеш, има една жълта врата или там кубик. О, по стирата трябва да скачи. О, фак. Аз го минах. И аз го минах. Зели честа, бе. Кой? Зели честа, бе. А, кой честа? Не, аз го минавам, ето. Дай за гена. Коста, тука бе! Доста интересно, къде трябваш да скочи, само не ми е ясно. В един кенет, мач. Не бе, аз това ми излязаха, ма. Тука няма вода, бе. Ма не, то няма вода тук. А, има, има, видях ли къде. На улицата. Е, там, виждеш. Ти те склона долу от мен, на улицата е. Ооо, видях я, да. Значи, е, тука трябва да скочим. Айде. Да, виж, че разликата 7 фейла, имаш 2. Оу, е. Оля, оцелих те. И аз се оцелих. Сега на къде трябва да купвам? А, дайте. Не, на къде трябва да купвам. Е, тука, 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 майче. Не, тук. А, има чест. Къде бе? Е, там аз го намерих, имаш един момент. Добре. Добре, сега, на къде трябва да. А, тук е, ууу, тук е мъщинче. Ти си казал това. А, чакай, ела. А, ето го, ето го, намерих, да. Един маунт. Зад зелената кола ли там, каквото са? Кова ли е, какво ли е? А, не е жипа. А, ти е жипа. О, 3 диаманта има. Пиджи! Майн, what for? Майн. Аха, аз не скочих. Минах. Кар, къде е водата, бе? Ами, там. Ага, видях. И аз го видях. Оле, парче, помниш колко се лутахме, бе? Да. Ето, аз го намерих в първия път. Тъпа се, чайте тъпа, аз тебе, че. Аз не знам как. Вече съм забрал.
чай да си открия чата, защото... А, да, не мога пиш. Не мога пиш. Магия. 7 на 2, май, на фейлбейс. Водът 7 на 2. Да, бе, водиш 7 на 2, такъв. Не, да. Сега ще се сейфа. За малко. Аз първо поглеждам какво е това. Аз не, то не е интересно. Оле! Оле, къде е това Влатов чакво е? Не, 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 той има друга, виста. Да, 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 видях, обаче лесно. Как успях? Сега ги трябва. Ето го, ето. От друга страна. Оле, ти находиш по такива плоски лайна. Върху лула, да. Оле, о, о, чест с легла. О, тук вече няма. Добре, що ми има сейф, за какво трябва да спим, май? Може да спи, да си изморене. Кво това е? Аз си избирам средно. О, това го знам, това е много гадно, майна. Беше, беше, го, вляво. Вляво беше, май. Вляво ли беше? Ще горе, вляво. Не. Не. Иначе вляво долу. А, ние по всеки път сме... А, минах го! Еее, пак е същото, пак, пак е два пъти ляво. Не, виж, първото е дясно, аз минах от дясната страна. Аз минах и от тука, после значи, пак е тук, после... Дясно! Ес, спях почти! После, ляво, ляво, дясно е. Ляво, ляво, дясно и после последното не го знам кой е. Тук го научим, си без копка. Ляво! Ляво! Дясно! На последното умрях! На последното умрях! Знаеш как са? Ляво, ляво, дясно, ляво, дясно. Малко е трудно, да. Не, при мен е ляво. Да, да, аз съм ляво, дясно. Дясно, пак опа. Дясно. А не, горе, горе! Не бе, човек, аз по друг начин не нямам. И аз потраша не нямам. Значи ляво. Ляво. Какво може куря път, бе? Дясно. Босна се в тъпия ъгъл. Абе, място е вода, мене, слушаш. Ляво, ляво, дясно, ляво, горе. Мина го, мина го, мина го, на едно сърце съм. Оле, брат, сега и аз тук не го мина, мене. Така беше. Слушай, ляво, ляво, дясно, ляво, дясно. Ело? Не, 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 не. Не, няма с телепорта, сега ще го миниш. Не, да може да ме настигнеш с фейл. Тук да успея, е. Левел 8. Какво е това? Виж къде съм, бърче, да. Добре, браво. Аха. О, фак. Това е врата, в туалетна страна падиш. Ма не, не точно там, не, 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 виж, чакай. Да, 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 видях къде. А, къде беше кефа? Кетчуп, има и одеза. Давай, хубав, лодката. Добре, поне се беше чупила. Я, оле, аз спаднах лодката, майна. Кетчуп, има и одеза. Бати шифа. Минако. Стига, че, какво че се удара? Ох, някой е спукал туалет. Аз съм бил в туалетата, браче, при 25-та. Мой, аз така мастера радиоактивни лайна. Да, мой ни казваш сега. Уда, оле, удари ли така ти се къпа по, от душа, бе? Някакво. Като се къпа една вечер, удари ли така? Някакво лайна. Да, да, да. Аз ти казах майна, че не ги прати, ти не вярваш. Не, ти вярваш. Те пък майна пати с тайпите правят. Да. Ниво 9. По път имаш една кошка. Ооо! Прецака. Чакай, чакай, не е на там. Степ, бъй, степ. О, тук не, чакай, бе. Тук трябва да падам и в такова, в едни такова. Пайжи. А, това го помна. Помнам си го. Помнам си. Аз може да направя такова, бе, меч. Трябва да крафтим кейбъл само. Имам от това от лодки. Такива материали имам. Да. О,
О, виж, аз съм долу. И какво пиеш се? Къде па... Къде падна, бе? О, това е гадно сега. И тука... Къде има паижна около тебе, бе? Много надолу. Не, защото щях да скоча направо върху тебе. Няма паижна около тебе. Аз съм вече над тебе. Малко... Скочих малко аз. А, ето е водата. О, почти успяхме, не? Буй сега на къде трябва. Къде е водата? Едно бяло ли е, бе? Оле, оле, успях, брат, успях. Къде е водата? В едно бяло ли е? Какво е? Да. Чакай, чакай, стой там, виждам те, защото ще оцеля водата от тук. Аз съм долу. Да, невъзможно. Не, не, ще оцеля. Мога. Не мога. А, не, чакай. Оле, зисва. Аааа. В квадрат ли е водата, или? Да, не бе, човек, в едни пробългови. Трябва да се штанта това и там едната била и ти пишеш теб. Ма, голямо ли е място водата? Да. Ааа. Това е! Това съм на левел 10, бе. Защото аз съм съм тук. Рейл. Това е твой върстил, ме. Взял какво трябва да съм тук. Доста интерес. Ето го! Ес, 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 ес! Ооо, успях! Хубав лак! Мен дошли няма. Не, мен ми лак за един път. Very cool! Трябва да се скочим от това в сивото, в една дупка малко има. Абе, чакай аз да играя първо пък. Не, избъгне ме Майнкрафт. При теб бъгва ли така, бе? Не, изобщо. И да... Ако умреш, идваш до мен. Бърче, сега си мога влязна в играта. Ти си в играта, не? Ама не, бе, аз съм в играта, ма. Не мога да си... Абе, нещо багят. Тя ще е затвора. Тя ще влезна пак. Да, джавата ми бъгна, доста хубаво. Приятно е! Почти успях, бе браче, бе браче, бе. Успях! Еее! Браче, бъгнем в Майнкрафт. Не, не мога вляза в играта, бе. Тей Данко, той ще го прави. Да, бе. Сигурно. Такъв, ма ти още си в играта такъв. Пиши ми... Така ли, бе? Не, пиши ми просто на сърбсайк там, да си извадя на фейл. Дет. О, последното ниво. 10. А, чакай. Йес, тръгна. Помниш ли го това ниво? Трябва да влезеш, човек. Тъпа са, чая са тъпа до мен. Помниш ли го това ниво? Не. Това трябваш да правим тук. Някъде тук трябваш да излезем. Не, от тук имаш тук една дупка. Пак има, но това не беше познай тъмто. Ето е, излязах. И аз излязах, ама сега къде трябва. Ооо, сега се стих. Ехе, ела, ела. Помниш тук се опитахме да сникеруваме. Минахме от такова под зап. Да, да. Е, ето го е тук, това е пътя. Ето е дупката, ето е дупката. Как се качаваш? Чакай! Оле, за малко! Не, няма да стигнем, това просто ми взема обед, да мога да спим тук. Не е там, водата е доста малко по-далеч. Няма тук сега тъп, чай се слушам тъпно. Опа, чай се слушам много неприятно, да се добавя. Аз... Чакай, че аз паднах за такова в огън. Оф, мама му тъй бомбре. Да, тъпо мъчи не мога. Ако искаш построи една къща, да играем с Ревайвала там. Не, аз друго искам. Добре. Айди бе. Почи. Да ме телепортиш. Това тук е, нали? Но то не е вечера. Готово ляга. Легна. То падам бе. И аз падам. Ааа, това е много хубаво. Да, не мога да заспим. Тук. Сега го направи ден, защото ще умрем. Ай това, бе, скача от тук, бе. Иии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 иii
Свободата не е тук. Добре, трябва да може да спим мен, никой не може да спим. Ай, направи го ден, бе. Чакай малко. О, за малко. Да умра. И умра. От тук, ай, не, не, не. Бърчета, аз съм много умен, где са, знаеш що? Не. Имам купчета. Не, не ги използвай. Ами имам три купчета от лодките, не ми казвай. Ами чех, не ги използвай мене. Ами ти не знаеш как ще ги ползвам, бе, чакай. Къде е най-низко? Аз качваме на там, не знам къде е водата, но... Водата е точно тук, виж къде падаме. Чакай, къде е водата? Умре, чакай. Къде е водата? А, лево 12, дет. Ами, ма къде е водата? Чакай, бе! Водата е някъде... Ей, тука е някъде. Ей, тука пътай, тук. Е, не го чупи. Бягай тук, е. Бягай да го чупа. Аз съм звездар. Мазилка! Не, бе, че сигар, човек. Мазилка! А, той има друго отдолу, е. Той има друго купче, ще бърнете. Успях! Сига я паднах надолу, човек. Тък му успях да закон водата и ми ги паднах. Това още е добро. Не знам къде се трябва. Yes. Yes. Yes, успях. Лол. О, имам стъкнал спи по-ше, чай спи. О, брачет. Кай ми, не съм ли умен майна? Аз успях. Виж къде съм, бе. Аз слизам постепенно. Ти знаеш, че това е някакъв голям робот, е, човек. Да! Това е някакъв голям скелет, знаеш? Аз умрях, знаеш ли, че ме телепорти? Ай сега. О, но, че... А, виж къде си, виж, бе! О, това е скелет с очи и кокъл, виж? Не, бе, май. Виж? Ооо, колко е красив. О, виж, служиш му такова, зъби. Тук трябва да спим по някакъв начин. No checkpoint. Виж, защото се слепи ми, нали това е ми ли глава, е? О, да. От... Сложиш две. Откъде ти взема второто? Кюма една. Ай, лагай. Чакай. Ай, лагай. Идва ли? О, не може да спъя, този скелет ме гледа, падам пак, майна. И аз падам пак. О, хай гледай скелета. Ммм, кому гледаш тези скелета? Ай. Аз имам спи, и ти имаш спи кошен, Уей, ти... Откъде го вземе? Еми от един чест, едно я ти дам. Не. Мооо! Дай го! Дай ракията. Чакай малко. Съм бъгнал, брат. Аз съм си бъгнат по принцип. От след се скачах на един час, ама е. Няма чекпоинт. Не. Да, бе, затова има какво. Повече нас най-движен ще ни трябва. Почин на стилинг. Ей, дай малко почин стилинг, бе. Той имаше само 2.64. Дай, моля са. Къде си, бе? Ето, не съм. Какво правиш в тавана, бе? Не съм в тавана, иде си пафля в Майнкрафт. А, повинам се, че глава е в тавана, бе. Не ми дека, бе. Не ми дека, бе! Какво са? Той ме оцели. Оооо! За какво взимаш всичко? Нямам идея. Go for the left and vine. Тук трябва да следим това пъмпкините и да ходим там. Е там долу трябва да ходим. Чакай ме! Хвърлих ябълки. Къде? Оле! Успя ли, бе? Почти умря. Не, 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 почти умря. Не! Аз съм до... Това нещо като пича на шкаф. Къде си ти, бе? А? Къде си? Ето съм. А? До тебе съм. Няма той, че? Тогава си такова, бе. Си такова, бе. Дай спим.
Да няма как мая, ако пак се спи. Гледай. Тото е такова вечер, бе. Ние сме се стане виждам. Чай, че не те виждам. Пръдна ли, бе? Не. Ей, тата виждам. Но пак ще падам има една. Айде, лягай да видим. Лягай да видим. Лягай да видим. Лягам да видим. Не, този път не падам. Ой, ще да падам. Той не мога да легна, бе. Падам. Чакай, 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 стой. Излез от сервера и аз се заспа. Няма. Пак падам. Излез от сервера, моля се. Излез. Ой, спах се. Ето ти сега. Каква страхотна сутрин. Мирише на пот и лайна. Така най-добре. Сега? Не трябва да бъдем там долу, е там вече друго това долу. Да бъдем. Братче, ти си на въздуха, но яко. Бе, много си тъпо е, знаеш какво правим сега? Не. Ние си знаеш на друга страна и сега се качваме. Доста знумно. Ти си ми в стената ми между другото. Ето го. Мама, настигнеш. Аз съм костюмерката Диджа Конс. С глава на гъска и тяло на гъска. О, виж. Тиган. Тиган. О, виж като секцията на баба. Какво? Виж като секцията на баба има там. Да. Обаче е правилно. Така ли, бе? Да. А брече, кога пъти не се къпва, малко мириш. Гъзи ти е хубав гъси, ма си имаш. Мириш ли? О, фак, толкова пази не трябва да има тук. Кво правиш, бе? Виждам ти главата. Вътре. И тя е празна. А, не, моята е мириш. На коса. Копи. Да изчакам да заради това. Ние не чакаме, ние пързваме. Коле! Ооо! Оле, човек, като падаш, си върти мишката, знаеш какво яко. Еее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 ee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 e
Оле, бати, як си човек? Не, не дей се върти, защото... Успях. Така ли, телепорт има, че не мога, нямам повече ни... Опа, чак ще умра. Ето е телепорта. Чакай, чакай, чакай! Телепортвам ли? Да. Ово още нива има, батикет. А, от сега. Какво пиш тука? The goal... О, пусвай! Трябва да се телепортим до недера, преди да ударим земята. О, това е гадно. Ето го, ето го, ето го, ето го, ето го! Успя ли ти? Не. И аз не успях. Трябва да се движи. Виж, виж, има същата форма, като е това отпред пред нас. Така пиш. А, да. Така пиши, бе, не я да. Няма ли слово фол, бе? Успях! И умрях. Стига, тъкно да успея, брат. Недър, яш не газа. Стигай, че пак се тъкно с телепортванията, не е възможно. Аз съм там, само че умрял. О, телепортите са до мене. Оле, вярно, чек малко.
А ти не можеш. Добре, човек, и аз ти не просто не фам, там, фам. О, пак съм там, умре. И аз пак съм там. Да, малко фейя. Що? Видях, че има често е. Ами точно накрая падам. Много откъсно почваш да влизаш в пътка. Чакай, какво да стига, пак съм там, пак умря. Ами човек, то няма как това. Виж колко сме прости, бе. Кое? Виж колко сме тъпи, виж къде скачам и ние то откъде трябва, бе. Ми да, аз тук скачам от деви, бе. Доста приятно. Аз къде ви скачам от другото. Сериозно ли е майна? Да. Опа, ти той ще ми спя. Това ще е 10 минути клипа. Ай! Това е много хубав, как да дойда сега, бе? Не можеш. Това са много хранато ми почна. Да. Аз така ми също това на кредит. Добре, ще това доставя от мен. Бречета, първо на кредит да скоча, дойда там ще мина. Айде, че нямам чат, бе. Чакай, бе, човек, аз сега скоквам сега. Сега не вземиш телепорта. Не вера съм. Ама такъв умрял. Кот хилиш, бе? Тол го мина един път на късмет, тя... Ай, телепорта ми, защото умрях пак. Давай. Колко не ти дихаме? Какво направих? Да, телепорта ми пак. О, какво става тук, бе? Ето го е. Къде съм, бе? Ето го е, брече. Бу. Не си ме приятел. О. Съжалявам, че се урик, да. Минах. Не знам я. О, трябва да застъпаш на някой звани. Не, аз просто тих. Аз съм на другото ниво, мен. Да, финал. Какъв си лечен, да гей бе пихирия, да до файда си ти дай бъд. До я файда, не се, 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 One, two, three, four, five, six, seven, eight. Come to God. Check my drummer, I'll fly the host, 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 I'll fly the host. Game over. Ah, врата. А, виж, експеримент лево има тук. Чакай! Чакай! Ого, оле, бася, кто мене? Ого? Да. Много трудно ниво ще е. Ти знаеш, че това тук... Тук постоянно ще го правим. Не, сега ще чупа едно стиха. Спи го. Аз ще чупа другото. Хай го чупи. О, да, yes, спяхме. Ааа, толкова сме добре. Има още един. Това е over the house. Слушай, какво е това? The Libler map. Ооо, last level.
Ти слезе от тебе. Тука ли си, бе, до мен ли си? Да. Май двамата с кеста веднага. Но ясно, бе. Да, може да има някакво гумно в кутията ми. А, чакай! Къде си е, бе? Магия! Няма вода! Кой ще има вода? Знаеш ли трябва да паднем? Не. Не искаш да знаеш. Що? Ме, защото ти мога да паднем там. В едно черно такова, като един, така да кажа, един морков. Ти нормални си, бе! Трябва да паднем в една брава. Не, там няма вода, където ще умрем. Зве кога, къде трябва да паднем? Някъде, където има вода. Фига, бе. Аз ще пия повече от тук, да иде. Абе, няма да пия. Айде. Ой, къде съм? Аз само ще видя къде трябва да паднем. Няма вода никъде. А да, видяха, ама няма къде си има там. А, чакай, има. Ай, много бавен креатив мода, бе. Къде трябва хвен се? Да, не, ходи. Ела, ето тук отгоре трябва да е. И как ще уже там отгоре? Пиваш малко. Не! Да. Чакай, Драко. Ти стой тука. Водата е... Пак ми къпшено да стигна. Виж аз къде е, то пъти някъде виж аз къде съм. Айде, сега ще кажа къде е водата. И това е лед. Ти от сега ще не там чакай. Това е невъзможно, брат. Братът, сега да видиш тази брава, какво става. Ами той е тука, като падим ще умрем. Чакай, сега! Пиши Follow the Pumpkins, виж къде съм аз. Аз паднах тука на бялото. И пиши Follow the Pumpkins. Виж, ступа. Ступа ли? Не. Не, бе! Виж, човек, е тук е пътя. Чакай малко. Е тук пътя къде е? Абе, чакай малко. Абе, направи си тук басейна е. Е, за какво е майна сега? И не знам да е комфортно. Оу е! Град. Тъпни места. Няма тъпни. Да не тъпни. А! Какво се случва в тази сега? Мириса на крака. Аз имам един бонус. Да! Find the buttons. Чакай! Къде ти е? Оле! Какво стана? Чакай, иде с телепорта, иде си падам. Чакай. Чакай! Къде си? Паднах долу. Направо си мято. Да, бе! Телевизор. О, има чек! Но! Кому ще го ти? А? Ето го е, виж кой имаш. Кучето е, какво прави в момента? Куче. Какво прави куче? Куче. Да. Айде да го убием, виж се. Ти трябва
Ето го, ето го, ето го, ето го, ето го, ето го. Къде са? Чес! Аз ще го взема. Не. О, е, взех едно. Кучето идва. Кучето лае. 60 файл? Ей, обръче, 60 файл имаш. Тук иди се. Опа, къде е тази вода, бе? Аз я пусна. Чакай, бе. Къде отиди, бе? Телепорт има до тебе. О, сега ще гледаме тук. Телепорт има до тебе, бе. Кучето лае. Квартала е беден, квартал. Ето, бъчи, котката лае. Така има бе майна. Сега ще обикарам около къщата, да гледам това е голяма кула. О, шкаф вид на баба има аспиратор. Има телефон. Тъпото куче ме върна, айна. Махай се тука, бе. Те ще ти помяра. Сега ще го убият тъпото куче. Има микроволнова. Ай, това куче само ме връща от нея. Умри, бе. Колко пъти трябва да го удара това, бе? Оле, сега ще го бия с пръчката. Макс от къде? Макс? Как да следа, бе? Бърчет? Чупи ме колесата! Пусна, бе! О, ес, мога да обикалям. Ме толкова много ми лагва, че направо... Вижте по току, че обикаля след мене, бе. Яко ли ти е сега, бе? Нима мафани. Аз ли? Не ти. О, кой ако се движа? Количката ми е извън това, извън рел. Не, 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 не. И ще във въздуха? Не, аз така. Ооо, ли ти е? Аз съм извън 1 метър от утре си. Да, да. Аз въобще не става дума. Аз и рънския зам ги виждам вече. О, вече съм в кухнята. Как ще мина сега? Това се удара в стола. О, минах. Пак сега през маска, минах през покрит. Оле, качих се. А, стол. Виж сега малко стол, бърчет. Какво? Стол, искаш се. О, и аз вече съм на релс. О, виж, ти телепортва. А, ето е туалет. Излизам през вратата. И минавам през стената, доста интересно. А, картина. Аз съм на хромата врата. Абе, бръчет, пак си забравил вазата на шкафа, бе. На камината е ми, да? Не се смех. Сега съм на 1 метър отговор напред и встрани, бе. Но аз съм някъде извън карата, сигурно. А, бръчет, пак си оставил банята отворена с наводнило, бе. Туалетата, защо? Кво си прав в туалетата ти, бе? Кво направи, бе? А, питай количката, аз не знам. The living room. О, фак. Аз спрях. Давай да го спираме, типа, то вече свърши. Добрате ли? Чакай, че. Да, това беше от нас. Чакай, как си? От мен, мистър. Мистър Дайхо. И от другия, мистър. Да. Сайхо. Това беше един много интересен моб. Дропър. Ще има линк в описанието. В описанието ще има линк. Да се стегнете мапа. Мапа да се стегнете. Да. Да, и това беше от нас. Ай, чао. Чао. А, тата по куче пак е тука, бе.